Ще ви кажа едно число, запомнете го. 1 милион 653 437. Това е точната бройка произведени W210. Хора в свят, който има технология, изобилие от всякакви модерни автомобили, все по-модерни, все по-наблъскани с технологии, електрически, 2, 3, 4, 5 електромотора. Аз смятам, че за да продължим напред в живота, първо трябва да отдадем почет на миналото. И точно за това ви правя този клип, да ви кажа аз какво знам за този динозавър W210. О, този аромат е уникален. Всеки има история с 210. Това е... Едно време имаше таксита в нашия град. Като съм се качвал в таксита на задната седалка и съм се чудил, боже, много е удобно отзаде. Направо е уникално. Дали някога ще мога да карам такъв Мерцедес, примерно това съм разсъждавал. Истината е следната. Тук има материал. Вижте го този Мерцедес. 400 000 км на километраж. Кожата не е мръднала при фурирани седалки. Не е мръднала. Това ако е някой друг автомобил, всичко вече ще е изпочупено. Аз, честно да ви кажа, всеки говори за нови автомобили. Дайте малко да говорим и за старите. Дайте малко да видим какво са направили хората, защо са го направили, каква им е била идеята. И сега ще ви разкажа много интересни неща. Това е категорично най-обсъжданият, най-скандалният и буквално Мерцедес с най-много противоречиви като цяло мнения за него. През 1995 година направо щупват стандарта. За първи път са въведени тези фарове. Света гръмва. Как може? Продълговати рабати фарове, минаваме на кръгли фарове. В България веднага му измислят прякора очиларката, ма как може да развалят 124-ката? Истината е, че колкото души го харесват, толкова ни го харесват. Но всеки е влюбен в неговата возия, включително и аз. Само искам да чуете, през 1995 година, когато всички слушаха музика от Walkman, музиките бяха на касета, песните бяха на касета, само гледайте какво вкарват Мерцедес в това нещо. Първи, този автомобил има ксенонови фарове. Първо, този автомобил има сензор за светлина. Първо, в този автомобил има сензор за качество на въздуха. Първо, в този автомобил има странични airbags на седалките. Първо, в него има вентилирани седалки, в които има опцията обдухване. Първо, в него има FBS-3, т.е. първият автомобил, който е с ключ рибка. Първото серийно AMG. Първото серийно AMG 600. 200 бройки произведени в света. За какво става въпрос? За каква технология? Хора, вие ще ми говорите тук Тесла какво е имала, какво е имало AMG-то 2023 година. 1995 година нямаше климатици в България. Хората още гледаха от сателитна чиния, такива сателитни чинии, си нагласихме футболни програми и БНТ. Тук вече има климатроник, маслени амортисьори на комби с нивомат, с хидравлична помпа. Какво ми говорите за иновации, бе? Гледай хората, какво са направили през 1995 година. И ние това нещо сега му викаме дърто. Това е надежно. Това е половината колиса на по 1 милион километра. И докато на дялото с полския Фиат са му обяснявали какво е AMG, то ми става чак смешно. Сега много хора ще кажат, да, ама те са ръждилници тези коли, те мина времето. Така е, мина им времето. Свършиха се работата. Даваха началото на иновациите. Показаха какво могат хората през тези години. И въпреки, че този автомобил тогава струва страшно много пари, и съм сигурен, че много по-малко хора са имали възможността да го карат, отколкото сега караме скъпи коли. Нека да ви кажа, че има няколко фабрични дефекта. Казвам само няколко, защото на тази кола всички екстри работят. Нищо, че вече на 30 години. Какви са те? Тогава, когато са се опитали да покриват вече норми, защото тогава вече се е говорило за норми, биобои, биопроизводство, Мерцедес правят една много голяма грешка и това е, че минават на бои с водна основа. Трябва да почистят камерите от старите бои
и влиза една много гадна бактерия в производството на боята. И бактерията унищожава боята отвътре. И най-лошото, което правят е, че заради двойното иновативно окачане с двойния напрешен носач отпреде, който вози уникално този автомобил, той има един плаващ такъв много специфичен за него като возия, няма такова друго усещане, не може да го объркаш друг Мерцедес. Тия Мерцедеси имат страхотна возия. Това е казвам го с една носталгия. И чак ма е яд, защото има починали хора от това нещо. Слушайте, слагат едно уж антикорозиращо като покритие, но понеже отделят чашката на предната пружина, вече минаваме на нетипичния Макферсон, който е произвеждан за тогава, а минаваме на отделно многоточково окачване заради возията. Чашката е отстрани. Тя е заварена директно на копето. Мажат я с една такава боя, която да не позволява уж да се развива ръжда, но тази гадна бактерия започва да я разяжда. И в един слънчев ден, както си караш, бум, чашката се къса от копето. И моят случай, не малко са, ако отворите в интернет, ще прочетете, че има загинали хора от това окачване и Мерцедес са осъждани не един път. Като изключим проблема им с боята, където бактерията изяжда боята и същевременно колата тъне в ръжда, този автомобил до ден днешен е номер едно по здравина след 124-ката. Почти 60% от автомобилите произведени са в движение до ден днешен според статистика. Няма да ви говоря какви дефекти има. Това е остаряло от към наши дни. Но със сигурност дефектите са по-малко, отколкото новите автомобили. Този клип е с една такава моя носталгична почет към марката и така да я накара за миг да се замислим какво тогава сме могли да притежаваме и как не сме го ценили, защото днес половината от нас не си ценим автомобилите по начина, по който тогава са го правили хората. Така че хора, вижте я, направете една ретроспекция, помислете през 95-та година колко души са имали 210-ки. Напишете долу в коментарите, искам всеки един да сподели какво е било преживяването му с този автомобил и се надявам заедно да мислим за качествените неща, за качествените автомобили, любовта, която всички споделяме към тях и да се грижим по-добре за тях. Благодаря ви, това е от мен. Надявам се да сте научили нещо ново.